Шептиме, защото е малко така, нали знаете. Сега ето го документа и сега отиваме при Акси. Тихотен, защото това е скрита камера. И ще се постараем. Ще се правим, че там водна за някакви игри. Но това ще снимаме. Та така. Стефи, каква е тази игра? Примерно е така. Хайде, чукай. Сега, чакай, че ни е малко така лудо. Да чукнем. Тази игра как се такова? Каква е тази игра? Е тази. Аре си го. Чао. Чао. Да? Не мога бързам.